Donné. C'est Pâques qui m'ont tué, très bon attends. Très potos. И нещо снимаме на онлайна. Обещах ви, че ще снимам, от много време не съм снимал. Що не постваш в Facebook страницата си, че си в онлайн и снимаш на GTA 5? Нямаш. Даде, там пусни, постни, че си ливе в Twitch. После ще дам, ще ти кажа името да видиш как го направих клипа. Да. Ти имаш ли курумба? Курумба в GTA. Вътре ли си вече? Добре, аз съм вътре. Сега трябва на 5 минути да спирам да сейфвам, така. А чай да си сложа маската. Къде беха маските, чай? Боли Ахнов. Не бе. Маск. Ето маск. Да, е това. А, не е това. Добре. Влезли вече? Къде ти вписвай името? Мале е тука на плана, на трека на мале. То си иска да му уби. А, не. Аде, аз не мога да ти видя името изобщо. Където се виждат хората от сервера? Добре.
Чай, само да си намаля тук звука. Ама смляха. Искам да го убия, обаче. Чегай! Какво? Даде ли го такова се джейна при тебе? Ето. Кучето падна. На мен още ми зарежда мапа. А, готово. А, ето готово. Виждаш ли ма? Аз те виждам. Ти си 95-ти ранг. Ти ж дойдеш? Ако искаш направо ми звъни от GTA-ката, тако ще ми излезе къде си, аз ще дойда пред тебе. Добре, аз съм на едно място. А, ето е. Ай, много бързо идваш при мене. Ехе, ти си вече почти у мене. Те 20, нали?
Тази. Ехе, кла, кла. Ай, къде ще ходим? Ти на first person ли си? Много си ми смешен. Гадаем къде? Да ограбим. Трябваше отдолу светлините и малко по-така да ги изкараш навънка. Дали мога да стрелям в колата? Да, това е. Ай, алка, трябва да влизай. Аз не го чувам. В твоята кола няма място за тримата, затова ще взема моята. Така е. А! Ко стана? Спокойно е така. Така по-бързо. Така. А, парти. А как се дропваха пари? Знам само, че се дропваше. Чай, то с майче иска да не застреля. Алка, трябва да влезе ли? А? Мане. Вие видя ли ги? Ай, бахтер с колите. Ай, бахтер с колите. Такова. Да правим трампа с колите. Да се разменим колите. Ами, чакай, нека се измъкнем от полицай, ти ще извикам да я видиш. Ей, сега ще ги бомбардирам тук. Ще направя на миле. О, тук ме стрелят. Ти те 20-ка имаш ли? Зенторно. Продаде го. Как? Как го продаваш на GTA 5 онлайн? Да. Ти за колко го продаде? Колкото му беше цената? О. Вау. Добре. Спира някъде.
право да звънна на Морс. Той? Чай да слезна. Оф, то спа... Е? Сега да извикам вече колата ми. Механика. I'm on the clock. What you want? Some wheels? I'll get there as soon as I can. Side one. Ето я. Ама виж. Ама отдолу има светлини, ге. Това е. Това приятел от човека. Кажи, че е много грозен на чичата. Как? Човека, Петре. Кажи му той. Петре. Кажи му, че е много грозен човека на чичата. Кажи му де. От мене. Чуваме. Кажи. О, как го правиш? А, чай, чай, че се махна. А, как го правиш, човек? Аз искам така. О, като си взема хубава кола, ще изваркам направо. Ама, аз се тунинговах само отвънка, нямах пари за отвътре. А... И... Как аз да направя сега? Аз винаги крада колите на другите и си карам. И ги прибирам някой път в гаража, обаче някой път не става. Не, че съм вкарвал. А, това да не е твоята къща. Чай, идвам на гости у вас. Добре. Ага, къде е гаражът ти? Ага. А, е тая кола е. Да, е много яка като е тунинговаш, аз я знам. Поне, що не ми даде другата, аз ще я върна спокойно. Не, човека, аз ще карам само малко, ще я върна спокойно. А? Знам. Знам. Я искам да продам тази кола, моята. Добре, колко пари ще изкарам, че са ми нужни пари.
Ще и откра на всяка кола и ще я продам. Ага, ето сел за 12 хиляди. Така. А, подадох я. Сега съм без кола. Някой път мога да подам твоята кола. А, ти, чай, чай! Чакай, ма! Ще ме буснеш. Чек да се качава. Госта е. Виж на first person как те цела. Но успешно убиваш. И аз е така кола искам да се намира, но много трудно се намира иначе колата. Да се тунинговам, тъмън, не имам пари. Продадох си колата. Ти не се твари ли спираш? То не я ли подадо в интернет? Дай на... Е, подавай я тоже. Ти тая кола открана ли си я или я закупи? Ако я губиш, запазва ли са или? На светофари спира човек, какво да прави? Иска да бъде контурен. О! Не, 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 не беше. Не можа да го вземеш. Ти Босайде, познаваш ли го? Босайде! И той е ютубър. И има PlayStation 4. А? Аз тук хълт съм и малко не чувам. Постнал ли си във Фейсбук, че си в Twitch на живо? Колко човека те гледат? А? Mm-hmm.
Остай сега, остай. Някой друг път. Има червена точка, ще не тя се уби. Например, на това съм така и гледа телефона. Адер, имаш ли? А? Ай, момче, аз така никъде не я виждам колата. В интернет. Това не е ли твоята кола? Синята. Не, няма я. Ти сега на телефона ли гледаш? Какво правиш? Ало? Ало? Така. Така. Ало, обуска ти колата. Ало! Добре, човека не отговаря. Еми, мисля тук да приключа клипа. Абонирайте се за канала ми. И там, нали си знаете какво правите. И благодаря, че бахте с мен. Аз бях Петър Иванов. С мен беше... как беше името? Да бе Робен. И... Благодаря, че бяхте с мен. Аз бях Петър Иванов. Ще се видим след...